Здравейте! Знаете ли, че късметът не е само случайност? Днес ще ви представя 15 невероятни факта за него. Започваме с етимологията. Думата късмет идва от турското късмет, което означава съдба или нещо предопределено. В българската култура то е това, което ти е писано, а в древността се е смятал за директен дар от боговете. Суеверията са навсякъде. Черната котка е символ на лош късмет за едни, но на щастие за други. А подковата е класика. Четирилистната детелина е легендарна. Шансът да намерите такава сред обикновените е точно 1 на 5000. Психологията учи, че ако вярвате в късмета си и поемате рискове, вие реално привличате повече възможности. Защото истинският късмет е просто комбинация от вашата добра подготовка и правилния момент. Числата също говорят. 7 е щастливо на Запад, докато в Китай числото 8 символизира огромно богатство. От талисмана